какво се случи през последните години, къде сме ние и една обща картина, която е в всички случаи необходима, за да се направим нашите сравнения. Аз благодаря за мнението на колегите преди мен. Опитал съм се днес да дам малко по-обща картина на ситуацията в света. Всички знаем, че финансовите пазари са глобализирани и България е част от тази глобализация. Направих си труда да извадя 3-годишни графики на повечето от пазарите. Моля колегите да пуснат. В която, разбира се, повечето от вас са ги гледали тези графики неведнъж. Може би няма да е нещо ново за тях, но все пак е хубаво да си ги припомним тези факти, защото това е реалната картина. Най-общо може много набързо да проследиме от NASDAQ през азиатските борси, няколко от тях, през Русия, през европейските борси, включително Лондон, Франкфурт, минавайки в регионалния пазар, говорим за Румъния, Турция, Гърция, как в момента тези пазари като цяло имат над 50% възстановяване от общата криза и какво можем да наблюдаваме на последната графика, разбира се над 50%. Ето това е Индия. Виждаме, те са... Извинявайте още веднъж. Турция е възстановила, примерно, ако трябва да обобщя, Турция в момента е възстановена над най-високите нива. Тя е на 102% спрямо спада от кризата. Гърция има възстановяване около 32%, след което, разбира се, финансовите проблеми в Гърция водят пазара до нов спад. Там графиката на възстановяване пречупва. За съжаление, пазара в България почти няма възстановяване. Отчитаме едни технически 14 до 16%, след което нашата графика изравнява и е, за съжаление, по-скоро така, ако можем да направим някакъв паралел с медицината, там няма кардиограма, там е права линия. Въпросът, който трябва да си зададем, за да внеса нотки на оптимизъм в цялата ситуация, е старата народна мъдрост, че планината не ходи при Мохамед, може би Мохамед ще отиде при планината. Действително, очакванията биха били, че някои от големите фонд менеджери в западните пазари, виждайки, че техните пазари вече са възстановени и нямат някакъв сериозен потенциал за растеж, може би ще погледнат и към пазари като България. Тук вече владеем графиките, така ли? Да, страхотно. Добре. Значи това е NASDAQ, т.е. Dow Jones. Виждаме, че 54% надолу, пак тръгнаха бързичко. Да. Зелената стрелка и процентите ги възприемете като процент от спада. Тоест, колко е възстановила графиката и пазарите в сравнение с общия спад. Виждаме тук, Америка е възстановила над 50%, 58% близо. Tokyo Stock Exchange, 62% спад, покачване 36% към момента. Това е Индия, те почти са възстановили тяхното спадане. Хонг-Конг е също над 50%. Разбира се, всеки един от тези пазари си има някаква локална специфика, но виждаме, че общия спад като цяло тръгва по един и същи момент, горе-долу
Това е 2007, средата на 2007, август-септември. Ноември или някъде в 2008 е дъното и оттам възстановяват пазара. Това е Корея. Тя също така на общия фон се намира на доста добро ниво на възстановяване. Франкфурт. 57% корекция, т.е. възстановяване след спада. Лондон, виждаме, че те също са в графата на отличниците. Париж са по-колебливи. Русия също е над 50%. Там падането и срива на пазарите е много по-стръмен, след което процеса на възстановяване продължава малко повече време, но са над 50% възстановяване. Будапеща. Унгарците също са в първата четворка. Истанбул. Не е необходим коментар. Макар че спада при тях също е голям, над близо 64% и то сме го мерили към конкретен момент. Разбира се, всичките тези цифри са много условни, те целят да покажат тенденция. Атина тръгват да възстановяват до един момент. Но тенденцията за възстановяване спрямо глобалните тенденции е достатъчно показателна. Букурещ. Почти 50% възстановяване. Да, често обичаме да се сравняваме с Румъния. В случая сме несравними. България.